Труден, седи на масата жена, обляна в сълзи и тревога, съпруга си ти чака в самота. Дали заслужила е всичко, се пита тя от ден на ден, но няма отговор на този въпрос така опечален. Защо децата са далече и няма ги далеч до мен? Защо и болката засилва, защо разкъсва се в мен? Голяма къща, дом уютен, но тези четири стени пронизват с болка и душата и всяка нощ сърцето я боли. Дари я, Боже, с утеха, дари я с по-щастливи дни, дари я с спокойствие и нека спре да я боли. Едничка майка има си човека, едничка ми е тя на мен. Нека влезе светлината пътека и нека се гордее с мен. Не страдай, майко, не тъгувай. Не скривай болката сама. Ще бъдем с теб, не се преструвай, бъди пак силната жена. Аз знам, боли безкрайно много и няма прошка за това. Но ти прощавай, прощаваш толкова с много, че чак безсилна си сега. Когато първата любов реши да те измести от собствения си живот. Когато думите с любов изрича на другата с порив нов. Когато ласките заменя с думи. Моля ти се не сега. Бъди спокойна, мила мамо, бъди щастлива, че сега, сред болката и самотата, пак имаш твоите деца. Обичаме те, мила мамо, обичаме те, знай това. И в хубаво, и в лошо време за нас, майка си и жена. Благодаря ти, мамо. Браво.